Здравей, България! Изборите в Съединените щати. Още едно мнение добавяме. Сега с включването на професор Христофор Караджов, професор по журналистика в Калифорнийския университет в Съединените щати. Надявам се да се виждаме и да се чуваме. Добре, здравейте! Добро утро! Здравейте, добро утро! Кажете вашите впечатления и от изборния ден. Тук в България това, което стигна като информация за пореден ден на фалшиви новини, на бомбени заплахи в Джорджия, мисля, че имаше такива, информация за опашки пред изборните секции, включително до последния момент, и за висока избирателна активност. Всичко това за какво ви говори, питам ви, защото знам, че е доста рано на този етап да се коментират моментните резултати, и все пак, ако имате коментари по тях, заповядайте. За опашките мога да свидетелствам от първо лице. Ето, аз току-що се връщам от гласуване. Това съм още в колата, за това малко говорим в полеви условия с вас. Чакахте ли? Стикерче. Да. Аз лично не чаках, защото моята бюлетина е попълнена предварително. Аз я получавам по почтата, както много хора могат да направят тук в Калифорния. И т.е. на практика отиваш само да пускаш в плик запечатан. Но си имаше хора, които чакаха, да, които не са получили бюлетини предварително, не са ги заявили, не са трябва ги заявиш да ги получиш предварително. И имаше опашка в 8 без 5 минути, т.е. 5 минути при затварянето. Си имаше доста сериозна опашка. Чувам приятели в различни университети, да речем, има студенти, които са чакали по 3 часа на опашка. В Калифорния нещата са ясни. Харис вече спечели тук. Но в щат като Пенсилвания, където победата може би означава край на състезанието, и имало много драматични сцени с студенти, чакащи в някои от университетите да гласуват, което подсказва за една много голяма избирателна активност. Идват новини за бомбени заплахи, но за сега няма никаква информация за някакво насилие, за някакви проблеми от друго естество. Кажете ни, в крайна сметка, да, споменахте Пенсилвания, в крайна сметка какъв абсолютен брой хора ще решат посоката на Съединените щати, а и на света? Всъщност, доколко може да ги сведем? Няколко десетки хиляди или няколко стотин хиляди? Крайна сметка може да си няколко хиляди, да. Трудно да се предскаже в момента, но със сигурност ще са или десетки хиляди, може би стотни хиляди. Десетки хиляди е по-вероятната прогноза, защото последните избори, да, точно тези десетки хиляди в определени щати, т.е. 7-те определени като щати, на Кантар или на... Тук ги наричат Battleground или бойни щати, в които се води основно тази битка заради особеностите на американската избирателна система. Да. Просто историята ни подсказва, че наистина не повече от няколко десетки хиляди избиратели ще обърнат нещата. Сега ние имаме някакви моментни резултати, които са 211 на 145 електорални гласа, 145 за Харис. Ясно е, че заради спецификата на избирателната система, там тези резултати далеч не са сигурни. И все пак, може ли съвсем да се обърне резултата? И факт, че нашия международен редактор преди малко ни разказваше, че тези гласове, които са от предварителното гласуване, които по-така стрикни към предварителното гласуване били демократите, означава, че е нормално в момента републиканците да водят, Тръмп да води. Това така ли е? Потвърждавате ли го? И може ли наистина да станем свидетели на пълен обрат? Да, да. Да, очаквано е, защото дори в тези ключови щати големите градове не са преброени още, ето Филаделфия, да речем, или Детройт в Мичиган. Така че там броенето и гласуването и броенето отнема повече време. Щат по щат, а дори окръг по окръг, правилата може да са различни за това дали могат да се броят предварително тези изпратени по почтата бюлетини. Ако могат да се броят предварително, значи те вече са преброени и просто трябва да се табулират, да се вкарат в
компютри съответните резултати, но ако трябва те първо се броят, разбирате, че е съвсем друга история. Но да, напълно могат да се обърнат нещата. Тук малко телевизиите го следят като спортно състезание с обратите нагоре и надолу, но трябва да има някакво търпение да изчакваме. Много са драматични тези избори. Кажете ми, кое беше най-смешното обаче в тази кампания за вас? Вчера дъщеря ми пускаше в социалните мрежи, видях какво наводнение, понеже е по-активна като млад човек, между щабовете, какви клипове пропагандни има с въпрос, който предпоставя привърженик на Тръмп да го критикува, но нарочно му вкарват твърдение, че това е изговорено от... От опонента. Виждам, че се използва и хумора като оръжие. Това повсеместно ли е или само... Или е повече от страна на демократите спрямо републиканците? За вас кое беше най-смешното и най-абсурдното в тези сблъсъци в социалните мрежи? Хуморът определено се използва като оръжие. Количествата лъжи, фалшиви новини и дезинформация, включително и с руски адрес, както ФБР наскоро заяви за едни клипове там за уж гласуващи на няколко места в Джорджия, които се оказаха с руски адрес, но това не им попречи в Twitter или X да бъдат разпространени и видяни от милиони хора. Но аз говоря и пиша постоянно за тези неща, но това, което беше може би най-абсурдното или най-смешното или най-умилителното, е новината, която преди малко научих, че в Невада около 10 000 гласа на млади хора се връщат, служителите в изборните секции им се обаждат, защото те не умеят да се подписват и не могат да повторят подписа, който са сложили при регистрация и след това подписа, който са сложили върху предварително подадена бюлетина по почтата. Нали? Това ми се видя малко смешно, но абсолютно вярно всъщност. Подпис за еднократна употреба. Да. Само им се обаждат им се по телефона, за да установят със сигурност, че тези хора... Звездните сблъсъци, Мъск, Тейлър, Суифт, видяхме, че се ангажираха. Изчислено ли е кой колко гласа може да донесе реално? И освен атракцията да се ангажират такива хора, какви гласове реално ефект носят? Ефект ли има, да. Ами не е ясно точно какъв е директният ефект, но ето, както казах преди малко, понеже няколко хиляди гласа или няколко десетки хиляди гласа могат да променят всичко при, може би, 160 милиона общо. Нали, това е, този ефект може да е мъничък, но много, много важен на определени места. Сега, Мъск директно донесе няколко неща в кампанията на Харис. Едно от тях бяха, разбира се, на Тръмп. Парите. Той, между другото, на Тръмп. Той при 4 години беше демократ, сега стана. 75 милиона долара, това е само според едно разследване на Wall Street Journal, които той е дал за кампанията, понеже той не е задължен да се отчита. Те минават през такива комитети за политическо действие се наричат. И това са, нали, сериозни пари. Предполагам, че си повече от 75 милиона. А това по любов ли или ще очаква нещо после от Тръмп, ако той стане президент? Аз лично вярвам в любовта само между хубави, мили хора, не между бизнесмен и политик. Да. Да, там не вярвам. Но как е, няма да се спекулирам за това. Докато Тейлър Суифт повече, може би, помага с това, че мобилизира младите да гласуват, но ще разберем дали пък това ще бъде чак толкова чувствително, защото от друга страна младите два поколения между 18 години и 25-30 години са и най-слабо гласуващата група в Съединените щати. За разлика от тези над 40-45-50 години. Пенсионерите гласуват масово. И затова всякакви теми, свързани с социалното осигуряване, пенсии и такива неща, винаги се разглеждат много внимателно от политиците, докато неща свързани с младите хора остават често пъти на заден план. Да, спор няма за това. Добре, благодарим ви. Христофор Караджов чухме. Ще имаме повод да се виждаме и чуваме и през следващите дни. Благодарим.